Готиното в това да преподаваш е, че всъщност всеки ден трябва да научаваш нови неща, всеки ден трябва да ставаш по-добър в това да си и преподавател и програмист, така че да можеш най-ефективно да преподадеш знанията си, а всъщност, когато постигнеш тази цел, усещането е просто невероятно. Софтуни за мен е едно приключение, което за много хора започва в Programming Basics и това приключение е свързано с програмирането. Програмирането всъщност е едно от нещата, които колкото повече се задълбаваш в него, толкова повече ти става интересно и толкова повече се забавляваш. Това, което софтуни дава обаче на студентите си е, че те много лесно могат да започнат работа. Някои от студентите, които започнаха миналата година май месец, преди 2 или 3 седмици вече си намериха работа и въпреки всичко продължават да са студенти в софтуни, защото това ги забавлява. И това според мен е най-ценното.